Здравейте! 7 септември 2024 година, часът е 10 без 10. Намирам се в импровизирания базов лагер на проекта Еверестинг, който възнамерявам да започна с първата стъпка, или ако го сравним с маратон, днешното изпитание ще бъде четвърт маратон. С други думи, трябва да преодолея над 2200 метра денивелация, като съм решил да го направя с изкачване на връх Българка, който е най-високият връх над Сливен и съответно най-стръмният, най-предизвикателен маршрут за всички колоездачи. Тук се провеждат и много състезания, така че е определено голямо предизвикателство. Това означава, че днес трябва да се кача и да сляза 3 пъти. Надявам се, че ще успея. И така, започваме. Започнах първото изкачване към връх Българка. Вече съм на 5 км и половина след старта от базов лагер и продължавам към върха. 9 км след старта продължавам към върха. Времето е много приятно. Лохвали е ветрец. Има облачета, слънце. Перфектно за колоездене в вулкана. – 14 км след старта на първата обиколка. Вече се намирам можете да върха. Планината. Сега ще се вижда и телевизионната кула на Карандила. Горе времето е малко по-ветровито. Надявам се тези облаци да не накарат някой дъжд. Намирам се на връх Българка, точно 15 км от базов лагер до тук. Обличам лечето и започвам спускането. Ще се влизам в базов лагер. След 30 км колоездене отново съм в базов лагер, където по правилата на Еверестинг ми се полага почивка, възстановяване, храна, напитки и след това започвам втората обиколка. Около 12 на обяд съм готов да хапна след първата обиколка. Приготвил съм си протеинов бар, един банан, натурален сок, стафиди, печени ядки и една домашна палачинка с мед. Вече започнах второто изкачване. Насреща е южното лице на връх Кутелка. Предстои да се кача по-високо дори от него, тъй като връх Българка е първенецът на Стара планина в източния идеал. Малко повече за проекта Еверестинг. Както името подсказва, идеята е да се направи в едно колоездене денивелация от 8848 метра, колкото е височината на върха. Като, разбира се, никой не е скачил Еверест директно като тръгне от базов лагер. Затова е нужна климатизация. В случая моята климатизация ще бъде постепенно напредване в височина, като за днес съм планирал 3 изкачвания или четвърт
Еверестинг. Това е един от проектите, първият с който се започва. Следва халф еверестинг или халф маратон, ако го сравним с маратона. След това е пълния еверестинг. Вече над него има 10 000 метра. Имаме двоен еверестинг, троен еверестинг. Това може да бъде постигнато както с велосипед, така и пеша от бегачите или от планинарите. Въпросът е да се направи по един и същи маршрут, както на скачване, така и на слизане, и без да се спи. Няма ограничение във времето, може да се почива, да се храниш, когато и както прецениш. Продължавам по трасето към върха. Тук е място да спомена, че разстоянието от базов лагер до върха е 15 км с денивелация малко над 800 метра. Среден наклон от около 6%. Общо взето най-трудното изкачване в региона, което можете да се представите. Относно еверестинг, за да бъде легитимно признат постижението ви, че решите да се опитате, трябва първо да си направите регистрация в официалния сайт на Еверестинг. След като вече имате акаунт, собствен профил, е нужно да качите карането в Strava, след което да споделите трака от Strava в сайта на Еверестинг. Тогава ще бъде признато, ако разбира се отговаря на условията. Да бъде по един и същи маршрут скачването и спускането. Днес се надявам, че ще успея да завърша първата стъпка или четвърта еверестинга. Метър след началото. Вече съм близо до върха. Тук искам да кажа още нещо за проекта Еверестинг. Това, което е хубаво при него, може практика да се реализира навсякъде по света, на всяко едно място. Не е нужно да ходите в Хималаите и да качите Еверест. Просто трябва да намерите подходяща планина близост до вас и така изкачване, слизане, докато се постигне нужната денивелация. Вече съм тук, да завърших изкачване. Спускам се да възстановявам в базов лагер. Чувам се от втората почивка, след като се върнах в базов лагер. Хапвам отново да презаредя батериите и продължавам за последното трето изкачване за деня. Започнах третото последно изкачване за деня, като общото разстояние, което се очаква да покрие около 90 км с над 2400 метра положителна денивелация. 70 км, както съм тръгнал. Всяко следващо изкачване логично става все по-трудно, все повече време ми отнема, все повече усилия влагам. Сякаш всяко следващо изкачване съм все по-високо в планината.
Става все по-разреден. Още малко до върха. После съм до върха. Успях. Сега остава само да се спусна. Завърша днешния проект. Успешно завършен първи проект за 4-ти Еверестинг.